Грозолак от Джулия Доналдсън. Илюстрации Аксел Шефлер. Превод Паулина Бенатова и Манол Пейков. На разходка в горите бездънни пое, сам самичко веднъж едно малко мишле. Крачи то посред горските тъмни дъбрави, а насреща му лиса. Той мишле и се нрави. Накъде си поела, малка мишчице моя? Да обядваме в моите подземни покои. Страшно мило лисано, но няма как. Точно днес ще обядвам с един грозолак. Грозолак ли? Какво е това грозолак? Грозолак? От небето ли падаш? Че как? Той е с бивни огромни и чудовищни ногти, а в зловещите челюсти тракат зъби жестоки. А къде ще се срещате? Тук, до скалите. Най-обича лисица накълцана ситно. О, накълцана! Лиса изкимтя жаловито. С Богом, малко мишленце! И си плю на петите. Тая лиса, от нищо виж как се страхува. Грозолакът изобщо не съществува. Пак закрачи мишлето из онези дъбрави, а насреща му Бухлю. Той мишле му се нрави. Накъде си поела, малка мишчице моя? Заповядай на чай в моите птичи покой. Бухлю, адски си мил, ала няма как. Точно днес съм на чай при един грозолак. Грозолак? А какво е това грозолак? Грозолак, от небето ли падаш? Че как? С колене като буци, слапи колкото ствол, а на страшния нос с отровен мазол. А къде ще се срещате? Тук, на тази пътечка. Най-обича да хапва бухъл на клечка. Как на клечка? Отлитам, рече Бухлю припряно. С Богом, малко мишленце, и дим да го няма. Глупав Бухлю, от нищо виж как се страхува. Грозолакът изобщо не съществува. И отново закрачи из онези дъбрави, а насреща змията. Той мишле и се нрави. Накъде си поела, малка мишчице моя? Заповядай на пир в моите змийски покои. Зверски мило змия, ала няма как. Точно днес ще пирувам с един грозолак. Грозолак? Но какво е това грозолак? Грозолак! От небето ли падаш? Че как? С очи портокали и с черен език е. И по целия гръб има пурпурни шипове. А къде ще се срещате? Тук, където стоиш, най-обича да хапва змийско на шиш. Змийско? Май ще изчезвам, рече змията. С Богом, малко мишленце. И се шмугна в тревата. Змия лековерна, от какво се страхува? Грозолакът изобщо не съществува. Кой ли идва насам? С чудовищни ногти, а в зловещите челюсти тракат зъби жестоки. С колене като буци, слапи колкото ствол и на страшния нос с отровен мазол. С очи портокали и с черен език и по целия гръб шип до пурпурен шип. О, леле, грозолак! Съществувал все пак! Как обичам мишлета, грозолака отсече. Най-съвкусни с филийка, леко препечена. Вкусни, викна мишлето. Как ли пък не? В таз гора няма твар по-свирепа от мен. Тръгвай бързо и гледай подире ми как всичко живо се скрива в дън земята от страх. Грозолака изсмя се грамовно. Добре, хайде, припкай напред. Аз ще ходя след теб. Повървяха, додето изведнъж грозолака рече: чувам да съска нещо там в хръсталака. Змията, извика мишлето. Привет! А змията погледна великана отпред и съска изплашено. Малка мишчице, с Богом! И се шмугна в тревата в своята змийска бърлога. Виждаш ли как избяга от мен ужасена? Ами да, удивително!
Грозолака простена. Още малко походиха, докато Грозолака рече: чувам да буха нещо там в листака. Той е Бухлю, изписка Мишлето. Привет! Бухлю зяпна невярващо великана отпред и избуха изплашено. Малка мишчице, с Богом! После бързо отлитна в своята птича бърлога. Ето, казах ти, виждаш ли как избяга от мене? Ами да, изумително! Грозолака простена. Още малко вървяха, дорте Грозолака рече: чувам да шава нещо там в шубрака. Той е Лиса, възкликна Мишлето. Привет! Алисана изгледа великана отпред и прошепна страхливо: малка мишчице, с Богом! И изчезна в лисичата своя бърлога. Какво, Грозолако? Изглеждаш смутен? Увери ли се? Всички треперят от мен. Но усещам, къркори моят миши стомах. Най-обичам да хапвам надробен Грозолак! Надробен Грозолак ли? Изпищя Грозолака и за миг се изгуби без следа в гъсталака. Беше тихо в дълбоките горски дъбрави. Орех, рече Мишлето. Ха, това ми се нрави.